Добре ли се чувстваш новото си име? Да, много. От колко време го ползваш? Ами, може би от година някъде. И също тук на англичаните е малко трудно с моята фамилия. А каква ти е фамилията? Фамилията ми е Цветанска. Цветанска? Да. И в принцип, нали, Лова е така малко по-лесна. Може би идва и от любов? И от любов също, да. Да. А от колко време живееш в Лондон? В Лондон съм от 13 години. Малка. Малка? Тук си завършила? Да. Завърших преди 2 години с графичен дизайн и илюстрация. Най-вече рисувам портрети и животни, защото не знам, от малка винаги съм била любителка на портретите. Люсиан Фройд, например, той ми е един от любимите художници. Много елементи от портрета, нали, така и коса, нали, косата много обичам да рисувам, очи. Това е традиция в UK. Хората имат възможност да дойдат и да видят ателиетата на художниците, тяхната работа. Да купят, ако желаят, но не е задължително. Това не е целта на събитието. Това е една общност. Тези, които работят тук, излагат своята работа. Ние показваме какво правим, защо сме тук. Прекрасно е, защото имаме възможност да се срещаме с други художници. Общо сме около 200 художника тези студия. И 130 от нас излагат своята работа тази седмица. Но понякога не се срещаме, защото някои работят вечер, а други денем. Аз съм постоянно тук, всеки ден. Работя на пълно работно време. Чудесно е да показваш работата си на хората. Ние не сме галерия и не плащаме комисионни на галериите. Таксите са за нас. Мога да покажа новата ми работа, ако искам да видя реакцията на хората предварително. Имам едни прекрасни възможности. Всеки 6 месеца отваряме студията, 2 пъти в годината. Средата на май и края на ноември. Също правя пръстени, играчки, плюшени съм правила. Как си приема твоето изкуство в Лондон? Можеш ли да кажеш, че изкуството ти е българско или е лондонско изкуство по-скоро? Ами, не знам точно. Или е изкуството на Валена Лова? Да, може би е по-моето. По принцип, много се вдъхнових от по-американското изкуство преди няколко години в Лос-Анджелес. Стила там много ми хареса. И бих казала, че може би някои от картините ми са по-в такъв стил. Повлияние. Да, повлияние на този стил. Бих казала, че може би тази година по... така има мой стил. Защото това ми беше много трудно, нали, да определя точно кой е мой стил. Защото обичам много различни аспекти от изкуството. Ако гледате Люсиан Фройд или Пикасо, всяка една картина е техен автопортрет. Ако се гледате и в картините на различните художници, много често виждате тяхната личност, как рефлектира в тяхното изкуство. Да. А това, че си българка, помага ли ти по някакъв начин в твоята професия? Чувстваш ли, че това, че носиш гена на българите, така, ти е помогнало в това, ами, което правиш? Мисля, че да, защото... Например, много проекти в училище, още от малка, винаги свързвам нещо, нали, се опитвам да вкарам нещо българско. Какво място заемат котките в твоето творчество? Виждаме, че има елементи. Да, много обичам котки. Ами, може би котката ми Моли, която я намерих на улицата, като се прибира вкъщи, като бях на 6 години. И се взе вкъщи и в момента е на 18 години. И все още се държа. Имам също и котка англичанка, която е по-така... Но... А Моли е българка? Така ли? Моли е българка, да. And I've been in these studios for nearly 10 years.
Тук съм почти 10 години, а през последните 5 години съм на пълно работно време. Успявам да се издържам с рисуване. Аз съм един щастливец, защото правя това, което обичам. Не винаги е лесно. Интересно е да си тук. Хората идват и си отиват. Идват нови хора. Чудесно е, че срещнах Валена. Възхитен съм от работата й и способностите й. Тя има голям талант и невероятен интерес към света. Един уникален млад художник. Прекрасно е да гледам нейните работи и да ги сравнявам с останалите. Нека продължава да работи. It's great to see her work, especially in comparison to other people's, and it's quite unique and different to a lot of the other artists here. So I think that should be quite an encouragement to her. Това да намеря стила, в който искам да работя, ми е било най-трудно. А какви са най-близките ти планове за близко бъдеще? Ми смятам да, ако мога да излагам повече неща, защото така, нали, сега като първо шоу, мисля, че дава кураж, нали, да почна да просто да показвам на публиката, нали, какво точно мога да правя. И също ме мотивира да рисувам повече идеи ми идват, като че и така. Желаем ти много да знае. Дами и господа, това място тук е за вашата реклама. Всеки един от вас, който иска да рекламира, ние тук ще показваме какво прави, с какво се занимава и какво иска да стане. Колко много иска да забогатее, колкото повече дава тук, толкова повече забогатява, разбираш. Не, това е истина. Истина е така.
който от вас иска. Сега тук ще ви изпишем телефоните и на този телефон може да се обаждате за връзка с кой? С кой бе? С кой? С мене, разбира се. С мене. След като се свържете с мене, разбира се, аз ще ви кажа къде точно си дадете паричките. Вие си давате паричките, ние ви правим реклама. И вие забогатявате, сате милионери. И продължавате давате парички. И така, до безкрай. Общо взето. Така, нали разбрахте? Това е мястото за рекламата. А сега, обръщам се към всички богати, милионери, милиардери, всички българи тук на острова, които сте забогатели. Пичове, вижте какво. Ние се опитваме да правим телевизия. Тук, в Лондон. Това дали е хубаво или не е хубаво, аз лично не знам. Но мисля, че ще се опитаме да бъдем полезни на всички онези българи, които живеят тук на острова. Ако вие решите да помогнете по някакъв начин, ние веднага ще ви изброим от какво имаме нужда. Ние имаме нужда от камери, от зала, от техника и от камери, и от зала, и техника. А най-вече имаме нужда от камери, от зала и от техника. Но ако решите, вие може да ни подарите и камери, и зала, и техника. А всъщност нека всеки един от вас да помогне за каквото може. Защото ние имаме въпиюща нужда от камери, от зала и от техника. За да просъществува тази телевизия. Ние ви очакваме ето на този телефонен номер, който ще ви се изпише тук отдолу. Пряко ще се свържете с мен и аз ще ви кажа същите думички. Че ние имаме нужда от какво? А? Нали? Ако искате, разбира се, да? Ако пък не искате? Уважаеми дами и господа, това място за реклама го използвам аз веднага. Здравейте, казвам се Клоунът Орхи. Искам да ви кажа, че след малко, ей тук отдолу, ще се изпише един телефонен номер. Кой съм аз и какво правя? Мога да обслужвам вашите детски партита. Ако решите, че вашето дете, когато има рожден ден, има нужда от забавление, някой да му организира игрички, някой да го разсмива и още цялата компания, която сте там, веднага се обадете тук на този телефон и аз ще дойда при вас веднага. Освен това, не само за деца, искам да ви кажа, това става и за възрастни. Обаче, имам само една единствена забележка. И тя е, уважаеми дами и господа, клоунът говори само български. Ако искате клоуна да говори на други езици, той може да го прави това посредством свиркане или така наречената свирка. Например. И така, дами и господа, очаквам ви на този телефон. Чао и до нови срещи! За девета година в Кан и сякаш времето е спряло. Колкото и дъждовно да беше, същите колеги журналисти, същият фестивален център, същата охрана. Само звездите се сменят. Имам чувството, че от 9 години живея на Френската ривиера. Тук няма строежи, започнати и недовършени. Няма дупки по улиците, кофите за букук не са препълнени, а хората са усмихнати и приветливи, както винаги. И както винаги, цари една особена суматоха и трепет в корема, който не може да бъде изпитан никъде по света, освен във времето от 15 до 25 май в Кан. И разбира се, всеки фестивал е уникален по-своему. Таз годишният също. Може и да не запомним 66-я филмов фестивал в Кан с голяма доза блясък, но със сигурност ще го запомним с две основни събития. Едното от тях е огромната кражба на стойност 1 милион евро от бутика на Шопар. Второто, по-бомбастичното, е, че един луд фен скочи на червения килим с пистолет и забележете, с бомба.
Французите, дори когато се забавляват, имат оправдание за всичко. И тъй като такива неща като кражби и майтапи с бомби и бутафорни пистолети не са се случвали досега, всички веднага обвиниха новоизбрания френски президент и вътрешния министър, че не си вършат добре работата. А ние си мислим, че такива неща се случват само в България. За съжаление, филмов фестивал като този в Кан няма скоро да ни се случи. И не от липса на пари, а от неразбирателство, кой да открадне повече пари. Но дори и там проблема с откраднатите бижута за 1 милион все още не е решен. А сюжетът ми напомня за един филм с Джейсън Стейтъм и Дженнифър Лопес. Просто разигран на живо. А ние съвсем на живо можехме да изпратим Цветан Цветанов да намери откраднатото и да влезе в ролята на Брус Уилис, който спасява всичко и всички. За съжаление, героят на фестивала, Леонардо Ди Каприо, умря в последната минута от филма. И това толкова разстрои фестивалните гости, че Великият Гетсби бе най-обсъжданият филм за тези 10 дни. Проблемът беше, че Лео и компания не участваха в борбата за Златна палма, иначе щяха да оберат цялото злато в фестивалния град. Най-известният актьор за тази година по най-грандиозният начин откри 66-тия филмов фестивал – много танци на червения килим и, разбира се, дъжд и грамотевици. Но пък Лео Ди Каприо е свикнал да му върви по вода. Здравей, Лео! Интересно беше на Берлинале преди 3 години. Да, спомням си всичко това. Сега обаче сме в Кан. Чувстваш ли се вече възмъжал след толкова силни филми, най-вече Великият Гетсби? Все още се чувствам както преди. Истината е, че имам същите идеали и мечти, както и преди години. Все още искам да направя страхотни творби, искам да бъда актьор. Вкусът ми не се е променил толкова много. Обичам предизвикателствата. Това е съизмеримо с работата, която правех и на 15 години. А самият роман на Фицджералд успя ли да го прочетеш? Аз съм изключително свързан с този роман. Спомням си, когато го четох за първи път като тинейджър. Великият Гетсби е част от задължителната литература в училищата в Америка. Аз се свързах с героя на Гетсби и го разглеждах като типична любовна история. Сега, когато наново го изчетох, осъзнах колко заплетен и многопластов е този роман. Огромно впечатление прави музиката във филма, уникална е. Надявам се и саундтрака да е също толкова добър. Не съм чул все още саундтрака, но тъй като режисьора на филма знае, че саундтрака е изключително важна част, залага еднаква страст и енергия в снимките и в саундтрака. Много ми харесва идеята, че използвахме хип-хоп, защото той е джаза на онзи период. А режисьора работеше изключително близко с всеки един от музикантите и затова нямам търпение самият аз да чуя този саундтрак. Най-голяма истерия след Леонардо Ди Каприо предизвикаха Джъстин Тимбърлейк, който взе участие в лентата на братята Коен, и Ема Уотсън, която София Копола избра за главната роля във филма си The Bling Ring. Това е вашето първо идване в Кан. Какво мислите за атмосферата? О, тя е толкова хубава. Смисъл, аз разбирам, че тя наистина привлича хора, които са сериозни по отношение на киното и работят с огромна страст. Толкова е хубаво да са наоколо тези хора, които ценят това, което правиш. Много история. Това е просто невероятно. Във Франция Кан има имидж на луксозен град с много красиви магазини. Това е идеалното място да се представи филма Bling Ring. Да, това е идеалното място да се граби, да се плячкосва. Но не, много е красиво. Да, наистина. Какво ще кажете за отношенията ви с София Копола? Как се сработихте с нея в този филм? Беше просто невероятно. Тя е толкова красива. Има невероятна визия, такъв стил. Тя е просто... Аз бях много развълнувана да работя с нея. Но някои хора казват, че понякога филмите на София са, може би, бавни. Не се ли страхувахте от това преди да участвате в този филм?
Е, ако не им харесва на някой, защото са бавни, то те ще обичат точно този филм, защото този филм е много забавен. Той е като еуфория, той е толкова бърз, ритмичен, много е различен. Мисля, че филмите на София трябва да се гледат по различен начин. Така както се гледа произведение на изкуството. Тя е много по-заинтересована от бъркотията на живота, от скуката на живота, от мудността на живота, от безмислието на живота. Но тя ви показва, а не ви казва какво да мислите. Мисля, че е страхотно да си формираш сам мнението за това, което гледаш. Ема, а какво е посланието на филма? Дали е връзката за любовта, за секса? Какво е посланието на филма за вас? Моят характер във филма е на един млад човек, който се губи. Опитва се да намери смисъл в света и в това, което вижда около себе си. LA е толкова хиперреално място. Трудно да се ориентира човек в тази среда. Героинята се губи, тя прави голяма грешка. Един вид за някой, който живее в един много нереален свят. Става въпрос за обсебеността със славата, социалните медии, неприкосновеността на личния живот. Филмът е много съвременен за проблемите, с които се занимаваме и говориме сега. Това, което ви се случва след Хари Потър, особен свят ли е за вас? Да, много е специален. Мисля, че е много различен. С Хари Потър беше забавно. А какво ще кажете за следващия си проект? Направих един филм, наречен Ной, който ще излезе в края на тази или може би следващата година. С Даран Реновски. Така че аз съм наистина щастлива. Благодаря ви. Благодаря и на вас. Колкото и филмите да представляват интерес на фестивала, много по-голямо внимание се отделя на роклите, с които актриси, модели и певици блестят на червения килим. Талцен Круз, Мила Йовович, Марион Котияр, Джесика Бил, Никол Кидман, Ирина Шейк, Джейн Фонда, Черил Кол, Ева Лонгория и още се надпреварваха коя от коя да бъде по-бляскава и звезда. Много ми е нервно, особено облечена в толкова скъпа и бляскава рокля. Надявам се да не я настъпя. Радвам се, че ми дават втори шанс тази година да мина по червения килим. Разбира се, български филм отново нямаше на фестивала, но пък имахме наш представител в лицето на Камен Воденичаров, който усилено преговаря за собствена продукция. Какво е да минеш по червения килим? Какво е усещането? Усещането е много силно емоционално. Целият този ритуал по преминаването по червения килим, по изкачването по стълбите, както по-скоро го казват французите. Качването нагоре към салона е зареждащо с много енергия. Да видиш толкова популярни артисти, шефа на журито, Спилбърг, както и стотиците фотографи, които крещат имената на познатите лица, на популярните актьори и режисьори, е много така ефектно, много емоционално. Самия факт, че трябва да си с папионка, с риза, с много строго официален за тази вечерна прожекция, когато официално се представя даден филм, е нещо като сбъдната мечта, като така едно хубаво зареждане, едно пожелание за това някой ден и български филм да има възможност да стъпи на този килим и в официалната програма, защото в съпътстващите в последните години сме имали участие, но много дълги години, десетки назад нямаме в официалната. Общо взето от 70 и някоя с време разделно, това беше последния филм. Точно така, да.
Ти си бил на няколко метра от Стивън Спилбърг. Какво ти е впечатление от него? Разбрах, че той е минал, поздравил е виновниците за прожекцията, режисьора на филма. Да, явно това е част от ритуала. Той като председател на журито в вечерната прожекция, когато се представя всеки един от филмите, той минава и поздравява целия екип. В случая това беше японски режисьор Мике Саши, който представи един така доста интересен филм. Той е специалист в екшените, но тук се е опитал да направи една така мелодрама с много екзистенциален проблем. И какво е впечатлението? Един много обикновен, човечен, симпатичен човек, който мина, поздрави целия екип, пожела успех и си отиде на мястото, откъдето журито гледа всеки един от филмите. Ти самият снимаш документални филми, гледали сме твоята поредица за София. Има ли шанс български филм да попадне вече в някоя по-сериозна селекция в Кан? Ти като така режисьор, специалист? Аз мисля, че българското кино в последните три издания имаше така ярко присъствие с филмите на Камен Калев, на Константин Божанов, с това, което се показа и като търговска прожекция и на Илиан Джевелеков и въобще тази вълна, която дойде. За съжаление, тази година, а и в някаква степен и малко от миналата, доколкото знам какво идва и за следващата година, нещо малко зациклихме. Интересни истории ли ни липсват в сценариите ли нещо куца? Какъв е проблема според теб? Защото имаме добри режисьори, пък нещо все не ни достига. Аз мисля, че ние се концентрираме изцяло върху отдавна отминали неща. Все едно живеем още в 96-97, годината е 2013. Не можем да станем интересни на големия свят. Не можем да станем интересни в Южна Америка, в Северна, в Япония, в Австралия, в Европа, с фрикове и с хора с психически отклонения, които непрекъснато се опитваме да снимаме, няма как да впечатлим тази огромна аудитория, тази огромна публика. И аз далеч съм от въобще мисълта да давам някакви съвети или едно е ясно. Един човек, един режисьор, един екип сам няма да може да изкочи и няма да може да достигне до онова ниво, за да мине през червената пътека. За да стане, общо цялата база, цялата кинематография трябва да дигне нагоре, трябва да се качи няколко нива. Тоест трябва много работа, много труд, разбира се, много пари, но най-вече фантазия и въображение. А ние сме се капсулирали в нашите си дребни темички и не виждаме повече от носа си. И докато не го преодолеем, това няма да имаме възможност да впечатлим хората, които обичат киното по света с нещо. Нашите мутри, нашите ченгета и нашите преходи, кой какво е откраднал и кой е замъкнал, кой кого е изнасилил, това отдавна света не се интересува от него. Най-вече всичко е късмет. Аз ти пожелавам късмета да е кацнал на твоето рамо, да не те напуска и скоро да те видим с твой филм по червения килим в Кан. О, дай Боже, не знам дали съм достатъчно готов за това, но съм сигурен, че в България има режисьори, които поне една дозина хора, а и може би и толкова продуценти, които ако работят всички заедно в една посока, може би не веднага, но до 3-4 години, ако се работи правилно, може би български филм ще има възможност да влезе в официалната програма. Пожелавам го на всички колеги, дано да стане късмет. По време на фестивала успоредно се проведе конкурса Мистър Европа, в чиято организация взе участие Мисис България Ани Иванова. А БГ представителя Боби Митрев си тръгна със специалната награда Мистър Чар. Доволен ли си обаче от приза си Мистър Европейски Чар и мислиш ли, че не те подцениха малко, за да спечели италянеца? И по принцип призът с чар на всеки един конкурс, бил мъжки или дамски, се дава от публиката, от журито, от участниците. Което означава, че ти си реалният победител. Да, субективният фактор го няма. Чувствам се доволен, защото
с всички момчета останахме приятели, беше забавно, забавлявахме се заедно, така да се каже, бях душата на компанията. Хореографията беше доста забавна с хореографа Доминик Дамян, който е доста известен в Франция. Участвал е в създаването на реалити формати. Като цяло неговата хореография и самото му държание по време на репетиция е доста забавно отпускащо. Какво стана зад кулисите? Какво не успяха да видят гостите? Ми, нашите забавни моменти, когато се легавехме, имитирахме се един друг или някой от помощния персонал, който беше с нас, треньори, фотографи, телевизионен екип. Доста често си правихме някакви забавни клипчета, музика или някакви актьорски умения. Усмивахме се с нещо един друг, имитирахме популярни телевизионни герои, артисти. Самия конкурс съвпадна с филмовия фестивал в Кан. Проведе се по същото време, когато беше и фестивала. Ти имаш ли така някакви амбиции в киното? Мислил ли си въобще да насочиш уменията си в тази насока? Може би в киното да пробвам каква е тръпката, да видя как стоят нещата. Иначе е интересно, всеки иска да бъде някакъв от героите в филмите, които в повечето случаи притежават с някакви свръхчовешки качества. Следващия Спайдърмен. Не, Спайдърмен не е, или Супермен не са интересни. По-скоро, може би, герот на Енрике Иглесиес от Мексиканец. Това е нещо интересно. Има екшен, има романтика, драма. Общо взето, чертите, които трябва да притежава един мистър. По време на фестивала местните си организират партита дори на плажа. Обаче има доста интересни ивенти, които не са под откритото слънчево фестивално небе. Кои са най-интересните нощни събития, ще видите точно сега. Кан по време на фестивала е гарантирано, че добре ще се забавлявате. Ние съвсем успешно се присъединихме към партито на бащата на Майкъл Джексън, мистър Джо. Достолепния господин бе довел и своя роднина, която не спря да пее през цялата вечер. Към полунощ бе показано и фешън ревю на руската марка Moda La Rus. Партито, което събра завиден брой хора, бе традиционното на Афар в най-скъпия хотел Еден Рок Дюкап. Изненади нямаше. Отново без подкрепата на Шерон Стоун като конференция на благотворителния търг. Най-голямата купунджийка в Кан и през 2013 година бе Парис Хилтън, която ни покани на Хилтън Найт в Дота Клуб. Разбира се, милионерската наследница не спря да ни навира младото си гадже с целувки и прегръдки, за който се оказа, че съвсем скоро ще се омъжва. Нестихващият интерес към фестивала в Кан е огромен. Е, има защо. Затова другата година отново сме там. Дежа вю! Уважаеми дами и господа, това място тук е за вашата реклама. Всеки един от вас, който иска да рекламира, ние тук ще показваме какво прави, с какво се занимава и какво иска да стане. Колко много иска да забогатее, колкото повече дава тук, толкова повече забогатява, разбираш. Не, това е истина. Истина е така.
който от вас иска. Сега тук ще ви изпишем телефоните и на този телефон може да се обаждате за връзка с кой? С кой бе? С кой? С мене, разбира се. С мене. След като се свържете с мене, разбира се, аз ще ви кажа къде точно си дадете паричките. Вие си давате паричките, ние ви правим реклама. И вие забогатявате, ставате милионери. И продължавате да давате парички. И така, до безкрай. Така, нали разбрахте? Това е мястото за рекламата. Сега обръщам се към всички богати, милионери, милиардери, всички българи тук на острова, които сте забогатели. Пичове, вижте какво. Ние се опитваме да правим телевизия. Тук, в Лондон. Това дали е хубаво или не е хубаво, аз лично не знам. Но мисля, че ще се опитаме да бъдем полезни на всички онези българи, които живеят тук на острова. Ако вие решите да помогнете по някакъв начин, ние веднага ще ви изброим от какво имаме нужда. Ние имаме нужда от камери, от зала, от техника и от камери, и от зала, и техника. А най-вече имаме нужда от камери, от зала и от техника. Но ако решите, вие може да ни подарите и камери, и зала, и техника. А всъщност нека всеки един от вас да помогне с каквото може. Защото ние имаме вопиюща нужда от камери, от зала и от техника. За да просъществува тази телевизия. Ние ви очакваме ето на този телефонен номер, който ще ви се изпише тук отдолу. Пряко ще се свържете с мен и аз ще ви кажа същите думички. Че ние имаме нужда от какво? А? Нали? Ако искате, разбира се, да? Ако пък не искате? Уважаеми дами и господа, това място за реклама го използвам аз веднага. Здравейте, казвам се Клоунът Орхи. Искам да ви кажа, че след малко ей тук отдолу ще се изпише един телефонен номер. Кой съм аз и какво правя? Мога да обслужвам вашите детски партита. Ако решите, че вашето дете, когато има рожден ден, има нужда от забавление, някой да му организира игрички, някой да го разсмива и още цялата компания, която сте там, веднага се обадете тук на този телефон и аз ще дойда при вас веднага. Освен това, не само за деца, искам да ви кажа, това става и за възрастни. Обаче, имам само една единствена забележка. И тя е, уважаеми дами и господа, клоунът говори само български. Ако искате клоунът да говори на други езици, той може да го прави това посредством свиркане или така наречената свирка. Например, и така, дами и господа, очаквам ви на този телефон. Чао и до нови срещи! Какво правиш тук? Чакам те. Радвам се да те видя. Бях решила, че си заминал завинаги. И аз. Какво ще правя сега? Целуни.
Може и аз да кажа нещо. Какво правиш тук? Търсите. Радвам се да те видя. Бях решил, че си заминала за винаги. И аз. Какво ще правим сега? Се вълним. Аз и сама се бях добре. Беше добре, така? А сега? Е, може да не е точната дума, обаче... Тогава защо подхващаме отново? Не знам. Кажи, защо? Една минута и 23 секунди. Ей, възхитено съм от себе си. Внимавай. Това е закъснението на всички швейцарски влакове за една година. Швейцария ли? Милион Швейцарии, беше казал бай Ганю. Не ли? Не бъди мнителен, Андрей. Ти си най-елегантният българин, който често го принуждава да пътува по Европата. Не ли? Знаеш, че съм искрена, дори когато се шегувам или заящам. Какво предлагаш? В нас. Хладилникът ми е пълен и имам и чудесна музика. Не, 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 да отидем някъде на гости. На гости без предварително предупреждение по телефона. Ще отидем някъде, където няма телефон, ще кажем, че сме се опитали да предупредим, въпросът обаче... Въпросът не е за телефон. Може хората да не са подготвени, само ще сконфузим домакините. Знам един човек, на който хладилникът може да е празен, на който много ще се зарадва да ме види, защото не ме виждал. Кой знае от кога? А може би това е човекът, когато ще се зарязала заради мен. Този човек, аз никога не мога да зарежа, нито пък той мен. Брат ми Пепи. Удобно ли? Давай сега напред и вдясно. Прекрасно местенце. Всичко ли се усмихва? Караме тук сега. Не, не, чакай, спри, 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 не беше тук. Сега трябва да дадем назад. Чакай, спри, спри. Добре. Дай сега назад ти и вляво. Ти ходила ли си от брат си? Тук е. Тук е, давай още назад. Добре, според мен ние бяхме тук. Познато ли ти мястото? Не съм казвал такова нещо. Това не значи нищо, да? Мислиш ли? И все пак този супермаркет, ти имаше тук супермаркет. Нищо, карай. Караме на къде? Брат ми къде? Не съм ходила откакто съм се запознала с теб. Дай сега в тяз. Топ! Да? Тук е. Тук е ли? Мислиш си? Тук е, да? Тук е, сигурна съм. Тук е. Това е. Пуста. Не ти ли прилича този блок на гигантска кръстословица? Обаче не е толкова трудно за решаване. Попълваш отвесно два пъти семейство Иванови, а водоравно семейство Петрови, а пък получаваш по диагонал семейство Василка и Васил Василеви. Къде остави семейство Желеви? Же... А,
Виж, обещавам да не забравям повече брат ти, неговата прекрасна съпруга и двете му великолепни дечица. Не, наистина ми заприлича на кръстословица. Бобър, да я решиш неправилно. В това отношение не мога да те догоня. Ще по-лесно. Сега ще пускаш ръката ми от батко и какъвто си ми умничък, за месец ще ме настигнеш. Ако бях умничък, ще се досетя за какво ме водиш при брат си. Оглупя ли? Ако ръка да се женя, никога няма да питам дори и теб. Така ти искам, не ли? Любопитна съм да узная какво ще каже. Кое? Батко. Това няма да ни задължава с нищо. Не, е там някъде. Там е, ма го няма. Батко, какво търсиш, бе? Търся нещо. Не ти ли се е случило да търсиш нещо? Не, не искаш да кажеш, че е заминала с децата на море. Кой е заминал с децата? Паспорта ми. Казал съм всички документи, това че мъже. И казал съм. А, ма децата заминаха ли? Вчера ги пратих. Ей, жалко. Я иди да търсиш в тяхната стая. Аз ще да батко. Тук ще стоиш, нали те знам каква си. И спи да дъвчеш тая дъка. Децата много обичат Леля си, Нели. Тя ми като втора майка. Много ми помага, защото ако се оставят на баща си... Тук и да говорим за тия деца. Гости, дошли, аз за деца говори. На гости отидем пак за деца говори. Просто не съм спокойна, когато децата ги няма вкъщи. Мой Семи. Това е време да си ходим, не? Ай, сега много 20, още не сме се видели като хората, той ще си ходи. Я сега да го... Ще го намерим. Вижте, кажи ли точния час, кога трябва? Когато моите приятели идват вкъщи, никога не си гледат часовниците. Твоите приятели от махалата нямаха часовници. Сигурно ти им купи. Тогава, когато се събирахме, нямаха. Сега може да имат всичко, но вече не се събираме. Да, то е нормално. Вижте ми, то от детството си отминава, идват задължения след това. Така е. На здраве. На здраве. На здраве. Вие какво работите? Аз сега съм в Министерството на външната търговия. Много хубаво. Виждаш ли? Човека познава живота не само у нас, ами... Може да познава и частния живот на госпожа Бандаранайка, но моите приятели не познава. Те може би са някои изключения. Не, истинско мъжко приятелство. За мен истинското мъжко приятелство е нещо... Нещо, което не може да се вземе назаем. Всичко друго може, нали? Кола, вила, апартамент. Обаче не можеш да кажеш, колега, имам страшна нужда от приятел. Дай ми твоя за 5 дни, после ще ти го върна. Ти защо не отидеш в игрални филми? Подиграваш ли се? Не, имам приятели там, мога да им звънна. Еми да не губим време, обади се по телефона. Не мога по това време да звъня на приятели. Там е разликата, че аз на моите приятели сега да им звънна и веднага ще дойда. Зависи какво работят вашите приятели, нали? Аз не теля приятелите си по служебното им положение. Похвално, това е похвално, обаче може би правите разлика между министър и шофьор. Само с министър ли дружите? Е, айде сега оставете кой с кого дружи. Обаче ние наистина бяхме чудесна махала. Приемането за член на махалата беше особен ритуал. Помня, като приемахме хицата... Тя ходеше права под маста, тя го приемала. Батко, стига с този паспорт, утре ще го намерим. Утре съм вече горе, горе, горе. Сваля стюардесата. А, извинете, какво стана с хицата? Кога? Тогава или сега? Сега. Сега е инженер Христо Радоев. Инженер Радоев ли? Що, вие познавате ли? Да, кореспондирахме си от... А и вие твърдите, че ако му позвоните, той ще дойде, така ли? Що, трябва ли ви за нещо? Не. Но вижте, го съмнявам се, че ако позвоните и приятелите ви ще дойдат. Анабас. Добре. За всеки дошъл по бутилко иски. От мен, а? Добре, от мен. Никой не дойде, аз ще ви боядисам апартамент. Добре. Пилот ли си? Ние от 5 години не сме се срещали, то сега. Аз гарантирам, че щом звънна всички ще дойдат. Да, най-много да дойде Ники, пияницата. На него като му сложиш една чашка ракия на прозореца и давай, давай. Стигало. На луна е ли пияница? Всеки пиян преди да се напие бил трезвен. Ако ще звъни, звъни, защото няма време. А и ти не мислиш, че ще дойде, а? Да се обзложим и с теб, искаш? А, добре. След като той ми бъде с апартамента, ти ще ми измиеш пода и черчивата.
Обаче за всички дошли, утре даваш вечеря в японски. Готово? А, не, не, утре имам дежурство в болницата. И той пък лети да. А и вие ли мислите, че ще дойдете? Никой няма да дойде, сигурно съм. На бас, казах. Аз искам да звъня. Ето, готово, заложи се. И музиката те оправи. Куде, куде? Я, паспорта, бе! О, господи. Батко! Стига поеми и романи. Искам цифрите, бе, Джамбазов. Две цифри, бе, човек. Колко тони и кога. Имам чувството, че и на жена си така говориш. От днешното съвещание при другаря Ратоев остана с впечатление, че няма да сбъркаш, ако утре сготвиш свинско с зеле. Не е за смях. Няма да усъмваме всяка вечер. От утре ще ми пращате изказванията си по почтата. Във вид на телеграми. Да плащате за всяка думата, да се научите да цените и думите, и времето ми. Добре, Радоев. Търсят ви по телефона. Кой? Не знам. Как така не знаеш, пък ме свързвате? Да дойде секретарката. Аз се освободих. Беше нещо притеснено и... Какво става тук? Кой ще ти да освобождаваш? На Милка и беше неудобно. Понеже на тебе ти е много удобно. Ало, кой? Кой? Те си Булка спаси от ден. Само ти ми липсваш. Кажи. Айде, престани, ако обичаш тези прозорци, една да окраем леглата. Не, скъпи, не може така от средата. Най-напред прозорците, после пода на края леглата. Ти луда ли си? Ела да оправим едно легло, поне да спим тази нощ, утре ще видим. Та, утре ще имаш някакъв съвет, всичко ще оправим пак сама, нали? Разбери, утре изпитвам, не мога да отида с кръвя сред очи. О, толкова държиш очите ти да бъдат хубави пред студентките. Какво друго ми остава? Остава ти изчистването на цялата стая, после както намериш за добре. Ти не бъркаш чистачката. А не, шкъпи, ти не бъркаш да простата чистачка. Аз също съм архитект, другари доцент и както виждаш. Кой идиот звъни по това ре? Ми втиха? Не, не моля се. Вероятно, някоя студентка иска последна консултация преди изпита. Пардон. Да. Да, момент. За теб. Кой? Не знае. Да. Кой? О, Пепи, къде си ти? Какво? Сега? Да не забравяме педагога. Нещо случило ли се? Стари джобни. Разбира се, че съм мъжко момче, само че. Може по време не купувам. Не, не ти обещавам. Обръщам изключително внимание. Добре, ще. Затворче с око начало в работата. Чао. Кой беше казал? Пепи от махалата. Твоята прочута махала. И какво иска Пепи? Да пише шестица на някого? Не. Пепи нищо не иска, кани ме на гости. Сега? Сега. Значи има и по-луди от теб, да? Повече. Няма. Аз нямах намерение да хода. Обаче вече няма сила, която да ме спре. Е, при това положение идвам и аз. Ти чуваш ли си какво говориш? Благодаря ти за поканата. Тогава ще седим тук. Ами ако дойдат? Ако дойдат, ще загубя баса. Баса. Нямам с какво да ги посрещна. Ай. От мен. Още нищо няма. Уискито от мен. Уискито, то не е достатъчно. От 5 години не сме се срещали и сега... Добре, ай, ай, добре, ай. Какво, ще дойдат ли? Какво стоиш като руския паметник? И какво да правя, бе? И как какво? Ще вземеш едно такси и ще отидеш до денонощния магазин. И нали казах на Гулю сега да мина оттам с колата да вземе за 20-30 лева ядене, пиене? Тък му бях отделила малко пари за Фиджи, сега ще ми ги изпият. Какво е това Фиджи? И как, какво? Френски парфюм? Фиджи. Другия месец вземам премиални и ще купа шануар. Мерси. Те, ако дават премиални за пиене. Искате ли кафе? Не, благодаря. Няма да мога да заспя, пък утре имам важно съвещание и не искам да дреме. Ами той Кутузов е дремал на всички съвещания, затова пък в боя винаги е бил бодър, за разлика от тия, дето винаги на съвещания, на събрания са бодри, пък после в боя изглежда си доспиват. Чакай, аз ще дойда. Така.
Ами да. Не ти помогна нещо? Не. Мога да те поздравя с този Андрей. Откъде го изкупа? Андрей ли? Ммм. Търкаляше се на улицата. Не искаш да говориш сериозно? Днеска нещо. Каза ли му, че си разведена? Каза. И той? Трябваше да изчакаш малко. И така съм опитвала. Това мъж не е за изпускане. Кой ти казал, че искам да го изпусна? Може да звънеш един телефон все пак, да се подготвим малко. Ай, той е моя, така се държи. Той е твой и мой брат. Знаеш ли как ме дразни? Преди беше най-милия, най-чаровния, изобщо най, нали? Беше преди 10 години. Ще те питам след толкова години семейен живот, какво ще приказваш. Вчера ме среща един познат на улицата и ми казва: ех, Нели, ако те бях срещнала преди 10 години, ако се беше оженил за мен преди 10 години, му казвам, не щеше да говориш на сегашната си съпруга. Ех, Соня, ако те бях срещнала преди 10 години. Някога ми идва да си взема багажи. Ако не бяха децата. Айде, стига с тия деца. Готови се да танцуваш на сватба. Стига, бе. Дай Боже, така ще танцувам. Тогава танцорка беше Ело. Бях. Нали се ожених млада да не изпусна килипира. Нищо по-хубаво от това човек да се ожени за първата си любов. Тъй като се ожени за първата си любов, прокопса ли? Можа да издържиш една година с Георги. Георги ми е бил първа любов. Так, така. Така. И кой? Ники. Пияницата. Защо пияница? Слушай. Ами ако Ники дойде и Андрей подразбере, брат ми не покани Ники. Умно. Може да си права, мъжете нямат нюх, за това имат такова приятелство. Може би е за хубаво. Сега ще стане готово кафето. Дай Боже. Една съкооператорка вика Ели да й мери кръвното. Е безнадежна работа. Не. Сега няма пък да се отчаиваме. Е, само чака, а? Та... Какво вам? Говорихме. Е, за това, за това са различни работи. Да, спомням си. Съм свикнал, чакам толкова. И аз.
предлагам джентълменско реми. Ти ще ми помогнеш, когато боядиш в апартамента, пък аз още сега ще отида да взема две бутилки уиски. Аз пък ще го боядисам срещу бутилка гроздова. Как влезе? Всички вратине му отворени бяха. Гледам външната врата отворена. Абе тя Ели една съседка извика да й премери кръвната. Доближавам колната, чувам става дума за уиски. Аз съм Гулев. Петров, Андрей Петров. Другария от външното министерство. Предпочитам да съм в компания с хора от външните, отколкото с хора от вътрешното министерство. Така. Ей, казвай. Какво? Как какво? Какво се е случило? Какво ще се случи? Нищо. Как нищо, пък ми звъниш? Ами, домиля ми за махалата, звъннах. Махалата? Сега по телефона. Нищо чудно, след време и телеграми да почнем да се изпращаме. А едно време всички се събирахме само като... Ох, се разверил, полудял ли си? Гуля! Аз си свирих. Ей, ей, ей. Да не си идвал, е? Ами като не даваш да свирим бойния сигнал, как да идвам? Грижи, Гулю, грижи. Нали знаеш работата, децата, това ти как са? С такъв баща, бомба. Гулю! Ей! Я каква жена си станала? Да не са ти уроки. А каква беше? Гулю. Извинете, каква е била? А, вие ме бъркате с поп Кръстю. В нашата махала предатели няма, другар Петров. Верно, мълчанието е злато. Аз злато няма, обаче една бутилка уиски веднага. Аз чух две. Две, ако се намерят двама мъже като ваш. Сега ще въртнем телефона и ще се намерят не двама, а три пъти по двама. Безмислено, въртяхме вече. Сам сте, други няма. Петлешков е бил сам, а ние сме тук поне двама. Как бе ти, на всички ли въртя? Е, добре, де, какво казаха хицата? Беше в съвещание. Е, това съвещание няма да продължи до утре сутринта. Иван? Утре имал изпит. Него до кога ще го изпитват, нали? Стана вече доцент. Сега той ще изпитва. До къде я докарахме? Гаврош е изпитвач. Чехте ви помогна. Ами, Ники? Ти сега какво ще ме разпитваш ли? Нека в тази прочутата ефа от преуспяващи инженери, доценти и директори има и двама пияници, които не са за пред хора. Не, ло. Ама какво става тука, бе? Не ме хвана. Веднъж се качих колата и не можа да запали. Как си го обясняваш? Наистина ли нищо не разбираш от мотори? Никъде не е казано, че най-добрите жокеи са ветеринарните лекари. Правилно. А що се отнася до колата, можеш ли малко да се научиш? Достатъчно съм учил, 30 години все уча. Заповядайте, седнете. Благодаря, много благодаря. Сини ангелчо, да гледаш през прозореца. Ангелчо, стани за една секунда, моето момче. Аз отстъпих на другарката, не на ангел, че той е много малък, за да му отстъпва. Ви, отстъпихте мястото си на мен, но аз... Ако искате, като порасне да отстъпва мястото си на по-възрастните и изобщо да стане човек... Професор! Само скромен доцент. И в този момент случайно минава Ники. Ники е чат на пет език. Това е той. Тък му започнахме да се предаваме. Ей, хицата! Кого е? Кого е? Кенце. Кенце, какво става, бе? Ей, бат! Бат! Как ви се вижда, а? Чудесно изглед. Славна? Напротив, напълнял същия. Ще беше. Подмладен. Остарял, а? Не, добре, моля ти се. На заседанието направо тук. Какво става сега? Аз ще имам да не се бутил.
Събиране на махалата. Всичките. Все пак не бива на една маса да се събират шофьори и... Андрей, ние сме приятели. Били сте. Сега ще си подавате столове. Добре. Сега ще дойда. О, господи. Внимавай. Къде се довлякохме в тази кал посред нощ? Ами, можеше да не идваш. Нито аз, нито Пепи сме те канили. Много си мил. Извинявай. Не ме поканихте, верно, но аз кой знае защо тръгнах. Глупо беше наистина. Извинете. Да? Това ли е блок 250? Да. А случайно да знаете на кой етаж живее семейство Желеви? Винаги съм на разположение на семейство Иван и Мария Тодорови. Вие кой бяхте? Решавам кръстословици. Хай. Какво? След мен. Леле, хица, сега да те снимам с тия джини и да изпратя снимката ти в някой вестник. По-добре, прати на жена му. Кога сме най-зле така да сме? Да не забравяме за какво сме се събрали. Ама трябваше да кажеш по-рано, за да не са от моята препечената. Пък какво вино имам? Да, шофьор да си на този свят. Ай, да жив и здрав тъста на село. Докарката. Маре, ком? Извини. Що не дайваш една обелячка? Петров. Андрей Петров, Христо Родов. Вие... Да. Кореспондирахме си от Швейцария връзка с компютрите. По-малко кореспонденции, повече действие! То носиш тия чини тук? Не може така. Я си ги занеси в кухнята. Бега от тук с тия чини. Вече няма какво да сложим на маска. Тук чини и ще ги носи. Чакай, Колко? 2.38. Ето 2.40. Право, другарче. Много се отпускаш. Ако се такива бакшиши даваш, кола скоро няма да си купиш. Всичко хубаво. И фи здрав. Лепчо. Мерси. Всичко е хубаво. Има само една малка подробност. Здраве, сър. Вече не сме на 17 години. Не може така. Защо? Бе, не знам защо, ама хицата е прав. Вече сме хора с семейства, с служебни задължения. Моля. Не ме моля. Не моя така, бе, Петре, да дигнеш телефона и хоп, аз пред цяла София да търча на гости у вас. Бе, нямам нищо против да се съберем, алата, ама обади се ден-два преди това да видим кой кога е свободен да уточним програмите. Не сме малки момченца да ни разкарваш посред нощ само защото ти... Стоп! И какво според вас трябваше да се случи, за да се съберем? Земетресение, наводнение, пожар? Арси, ако бяхме започнали да се организираме, нищо нямаше... Не, страшно прав. Виждате, че съжалявате, дето на брат ми не се случва нещо лошо. Къде на къде? И тогава нямаше да съжалявате, че сте дошли на помощ. Сега, понеже всичко е наред, плачете за дисертации, семинари... Ще дайте да се разберем. Аз не плача нито за дисертации, нито за семинари. Напротив, много съм доволен, че сме се събрали. Не протестирам против нищо. Така.
Е, доведо жената. Чудесна жена имаш. Марето. Певица, певица. Да. И пее Марето, като се обади ти, Пепи, по телефона. И Марето вика, Ване, малата те търси, трябва да идеш. Аз обаче викам, не, Маре, без тебе не ода никога. Да. И Марето тогава рипна. И с мен е право тук. Здраве, Марио! Ларе, завиждам ти! То с такава жена не е доцент, ами... Академик! За такава жена и аз бих се оженил. Буле, да ти я дам, па ще си потърся някоя друга. Но, готово? Ай, ти знам, че няма да ти е много трудно след толкова много студентки около тебе. А само, че оная новата ще бъде малко по-различна. Момченцето ми. Сигурно. Мисля, си имал голям шанс с тази жена, Ване. Така ли мислите? Виждам ви трети път, сигурен съм. Какво говориш? Не, не, той проявява понякога така странно чувство за хумор. Да искам да кажа, малко се увлича. А той като малък много се увлича. Много ли без? Помня веднъж, ако не беше Ники. Верно, верно. Към... Къде е Ники? Аз го поканих, не обадих му се по телефона, но го нямаше. Аз отивам до кухнята. Ама за. Садичка, искате ли? Добре. Не. Маре, пили, тук не съм дала чашка. Да. Айде, хица. Ти сте с демонстрации? Защо не покани Ники? Заради твой Андрей. Какво общо имат Андрей и Ники? Това не е твоя, моя работа. Като ти зашия два шамара, ще разбереш. И беше Мари, разбрах чудесни махала. Какво става тук, е? Нищо. Нищо, не покани Ники. Нещо? Абе, обърках се нещо. Той е стерилен дипломат. Започна нещо да се заяжда с махалата ви. Ти знаеш ли, че може би си прав. Ники напоследък много губи мерката. Е, преди известно време имах катедрен съвет. Той идва в института, отваря вратата и вика пред всички, от тебе Айнщайн няма да стане, ами по мене си губи времето и... Злочен е понякога. Да, но бива ли така да ме излага пред колегите си пак? Последък много взехме да се страхуваме да се изложим. Добре. Да му се обадим, ети телефона. Още повече, че Ники непрекъснато иска да се съберем по Макленски. Браво, друг, поздравяваме, той е отдалече. Честито! Дай 5 лева, хайди, защото той е перлия, да. Как да не дам? Такива са те, малки. Стефан! Честит празник! Извинявайте за закъснението, но докато намеря цветя, пък и много се лутах по етажите и обърках блок. Е, това е организационният работник. Винаги носи и поводи със себе си. Нали днес е... Точно така. Днес е някакъв празник. Стефан без повод не може да пие. Той и жена си целува. Само на 8 марта, децата си на 1 юни. Но как да пие без повод? Това е пиянство, братче. Честито. Много ти благодаря. Какво честито е? Стефчо, кажи на Пепи какво ми честитиш. Е как какво? 23 юли, рожден ден на Ели. Няма грешка. Ето. Но признавам, ако ти не беше ми се обадил, щях да забравя. Ти си... Ели, прощавай, ама съвсем забравих. Пепи... Сега ще дойда. Това е живота. Защо бъркате живота? Такива са мъжете, за съжаление. Не бяхме такива. Какви рождени дни правехме. Бат Гули, като кажеш. Аз и сега казвам. Я напълнете чашите. Так, сбира. Нека си отиваме. Не може. Защо? Не можеш ли да посидиш малко спокойно? Не мога. Но по-дълго ли ще ме гледаш? Какво ти става? Сега какво не виждаш, че на мен главата ми е памет? Нищо не ти казвам, моля ти се, Пепи.
Признай си, че и ти не се сети. Аз не съм засетила за рождения си ден. Все си зет, все съвещания, стига, все... Стига, не се разстроила, да пирам по едно уиски. Да представим достойно махалата. Многая лета, многая лета, многая лета. Не така. Ели, не така. Ще облечеш най-новата си рокля. Браво, бахо! Уискито да имаме. Елате с нас. Дойде ли, аз съм ти да ли? Идете, идете. Пепи! Ай сега, Петре! Важното в едно семейство и кой пръв ще каже ох. Е, все пак мъжът ти е друго нещо. Той... Какво той? Какво е той? С вашия Иван, например, бяхме колеги и аз бях по-добрата студентка, представете си. Но след като се оженихме, за мен остана домашния уют. За него дисертациите и публикациите. И при това няма защо да крия, ние работихме заедно и той съвсем естествено помагах му. Ако беше обратното, доцентът сега щях да бъда аз. Като че ли не сте искали Иван да стане доцент? О, не, напротив, исках, разбира се, не разбирайте криво. Но бих искала да живея не с доцент Тодоров, а просто с Иван. Но това е друг разговор. Съвсем друг разговор. А знаете ли, когато... Той започна да свиква с мен. Много ми се искаше да ревнува, но така страшно да ревнува, като в началото. Петто се казва. Гаража Землене. Майстор един. Сега хубавата жизни! Тя бе и за нас, ваше бе глас, ще бе да нас лана. Ти се върна, Джиджи, Америка! Здраве, Дон! Здраве, Дон! Рок! Ти се върна, Джиджи, Америка! А сега следват танци! Браво! Има думата божествената Ели. Ели, Лило! Ели, Лило! 10 години не съм танцувала от средината ти, на тези крака по цял ден не. Ако аз бях цял ден на тези два хубави крака, изобщо нямаше да се оплаква. Браво, Ване, цар си на комплимент! Ако имаш добър вкус, моето момче! Аз не съм очаквал, сериозно. Здраве! Здраве! Не съм очаквал, че така може. Ели беше царицата на танците. След всяка забава имаше бой, но си я удържахме в махалата. Ние хубавите хора не ги изпускаме.
Само дето изпуснахме Ники тази вечер. Вие изглежда отдавна сте го изпуснали. Много лесно се говори за хора, които малко познавам. А познавам го, представете си. Видя го веднъж, но мисля, това ми е достатъчно. Виждам ви. С основание. А що се отнася до въпросния Ники, той просто е... Идва една вечер вкъщи да търси Иван. Това е Драгули, разбира се, но Иван готвеше доклад за Лондон. Ники каза, няма значение, влиза в кабинета му. След малко двамата си измисват. Къде, питам? Доцента Мънка ще изляза, казва, малко с другария. Излезе и се не видят 3 дни. Такъв си е Ники, нищо не признава. Е, вероятно, защото всичко го прощавате. Много ли го обичате? Ние сме приятели. А понякога прекалява наистина. Когато ти решаваше задачите по математика, не прекаляваше. Или когато подсказваше на Иван по-немски. Голите си изкара, че Ники ни е направил хора. Да, не стига, стига. Е, какво стига? Хайде себе си да уреди, па тогава ще приказвам. Той ако иска, че всичко можеше да стане. Да, да, то така се става всичко. Поне си решил 2 задачи като малък, като пораснеш вече си академик по математика. Ти нали се правеше камионче толкал като малък? Още не си изобретил нов автомобил. А ти си играеше само с академичета. Хицата с министърчета. Я стига, бате Голю, няма цяла вечер да се заяждаш. Ти какво бе? Я не се обаждай. Много да не знаеш. Бат Голю, както виждаш, много знае. Миналия месец беше при мен. 2 часа говорихме. Подал документи за Либия. И ти какво направи? Кажи ли, че нищо. Няма да си разваля кариерата, момчето. Напротив, гарантирах. Писмен. Ти нямаш ли да гарантираш? Разбира се. Като проектант, Ники няма цена. Но къде е тази вечер? Защо го няма наистина? Търси го, не го намерих. Ами, да звъннем пак. Е, не мога да разбера, аз ли имам рожден ден или Ники? Как е стига, що е Ники? Я взема и чашите. О, славни Джо, ти почина, но кажи защо. Кокалите ти ще дръгат по изгнилия ковчег. Обърни се, бедни Джо, при нас. Що си пиеше коняка, той си вадеше патлака. Славен беше този малък Джо. Неговата коровинка се зовеше Каролинка. От измалтия на вояру. О, бедни Джо, о, бедни Джо. Върни се, бедни Джо, при нас. О, върни се, бедни Джо, при нас. Ти го даде като Васил Найденов, бе. Даде като Васил Найденов. Ало, ами, пак аз се обаждам, от Младост 3. Да, ами, нали ви казах, блок 250, вход А, 9 етаж, апартамент 35. Ами да, много ви моля, благодаря. Имам един приятел, Щерев, така музика има. Може ли да? Ти разпреказвам на този мой приятел, Щерев. И аз имам един приятел, Щерев. Знаеш какви записи има? Страшни приятел. Щерев ми е приятел. Страшни записи има. Дето прилича на оня актьор. Как се казва Щерев? Да, не помня. Но и твой ли приятел пиеш? Не, той е по-малък. А? Що го спрем? Ама умрът да спрат, бе, брат. Стефан, не взимай гитара. Да ви знаеш, не е
такава махала, не 2, а 20 бутилки бих дал. И 500 са малко. Не, 500 са малко. Браво, бе, кица, ти танцуваш като бог, бе. Аз съм Елори Пресли. Охо, аз съм пак Златия Орфей. Охо, и оп, оп. Готов съм. Стоп! Атракцион, атракцион, медами миси! Малък атракцион, известната певица Мария. И Степан. Да. И... Любовта, тая стара шега, между четири тъжни очи. Остани още малко така. Говори, ако можеш, мълчи. Не повдигай ти само очи. Към очите ми, моя тъга, че различни съдия лъчи в очите ни, обич добра. Любовта, тая стара шега, между четири тъжни. Браво, браво, много хубаво! Аз имам такъв глас! Ей, Гульо, Гульо, добре! А пък аз какъв съм в нашото предприятие по художествената самодейност? Страшно съм! Какво правиш, бе? Къде отивате? Пазете се! А помните ли как пренесохме въглищата на баба Мара? Забравям се. Ако искаш, мога да ти припомня точно. Само не въдите в терчето. Не, не, няма. Беше събота на връщане от училище. Точно така, събота, защото бате Милко беше тогава на Витоша. И без никой да ни е помолил, хвърлихме чантите и ги пренесох. Бабичката се просълзи и после цял ден ни благославяше. И Муровци. И Минските Муровци. Не, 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 точно до там. Защото същата нощ разбрахме, че бати Милко го няма и обрахме на бабичката крушите. И тя след това цял ден ни проклетисваше. Ама за всеки случай бати Милко ни завъртя под ваша мара, а? Никога не съм предполагала, че другарят доцент е в състояние да открадне. Ние пък не предполагахме, че може да стане доцент. Може би е Ники. Да, сигурно е Ники. Помните ли как паднах от Перловския мост, а? Не, какво ти си приказал? Окре се като... Абе, това беше на Кирил Методи, да? Ти няма, не мога се пречи. Той ме измъкна. Кой? Ей! О! О! Старшина Велков. Кво става старши? Дойде да ни дърпаш ушите ли? Не, не. Едно да ви помоля, ако може, малко по-тихо. Чакай, бе, старши! Той не може ли веднъж и ние на 15 години да дигне малко шум? Гледай, тук събрали сме се стари приятели, пяхме малко. И пак ще пеем! Вижте какво, лично аз нямам нищо против. Но съседът ви се е обаждал в районното и ме изпращате. Кой да си? А къде бе, братче? Къде да пеем, ако ни се пее? Ако запее в ресторанта, ще кажа, че сме се напили. Ако запее човек в гората, луч ще го изкара. Пък ако запее в апартамента, винаги ще се намери някой съсед да звънне в районното. Ето да я се запише в някой хор. Тесна идея! Тогава ще пеем не това, което искаме, това, което наредят. Шеви то, ако ти се спортува, трябва непременно да станеш състезател. Ако ти се пее, трябва да се запишеш някой хор. Старши, яво ли ти се? Какво да направя, аз съм само старшина. Да, бе, добре. Отвеждам те, капитан. Аз служба съм. До кога сте? До 12 часа. Ами след това, бе. До 12 часа. Ами да, след това. Не е удобно. Не е удобно, наистина. Вижте какво, ако аз остана, съседът ще се обади отново, ще дойде друг колега и ще ме забере за вас. Ай, чакай, бъдам. И ти си прав. Аз имам известен опит с такива съседи. Да ли? Да, бе, ще писи нещо. Какво може да това разбира? Да, бе, дайте, това е весули. Малка къщичка стоим, а то не е сам съдичок, не дърче то бимбови, бимбови е тежкова.
Старшина Вилков, Пето районно управление. Вие ли се обаждахте в районното? Да, да. Е? Заповядайте, заповядайте. Да, съгласете се, че... Да, пречи ли да спите? Не, в хола и в спалната не се чува, но в кухнята и в банята е ад. Ама вие до сега в банята ли седахте, за да слушате? Не, аз бях в хола. После отиде в кухнята. Да? Слушам. Влизам в банята, същото. И тогава реших да позвъня. Нали знаете? Да. Има задължителни норми, все пак. Заповядайте, влезте тук. Влезте. Заповядайте, седнете, другари старшина. Седнете. А, благодаря. Е, често ли стават такива оргии тук? Защо да се кривя душата? Може и да са ставали, но не съм чул. Иначе щях да позвъня непременно. Да, ясно, ясно. Непременно. С вашите съседи трябва да се разправяме по друг начин. Но да. Вижте какво е едно обаждане по телефона не ни дава никаква основа. Mm-hmm. Трябва ни писмено изложение. Mm-hmm. Как писмено? Нали така. Сядате тук, в хола не е шумно и написвате, описвате всичко най-подробно. Ага. От кога имате този апартамент? Да. Къде и кога сте роден? Кога съм роден? Да, от кога познавате своите съседи? Кога за първи път сте ги виждали? Кога за първи път ви се е случило? Да, да. Изобщо описвате всичко много сериозно, правите едно сериозно изложение, за да можем да вземем и ние сериозни мерки. Да, разбира се, разбира се. Това е. Да, много ви благодаря, друга. Но нищо. След малко аз ще мина да го взема. Да, заповядайте. А, не, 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 от тук. Заповядайте от тук. Да. Ето от тук. Да, благодаря. Да. И так му се качваме на черешата и изведнъж... хоп, Чичо Пенчо се връща от работа. Ние петихме дъх и чакаме да се прибере в това, в къщата. Той като се изтърси под черешата и вика: Пенчо, я дай маста тука под черешата, така да вечеряме на теферич. Ами сега ние висим, а той си вечеря. Ние висим, той си вечеря. После дето му дойдога гости. Той не се напика. Що не престанеш тия чаплиновски истории? А. Не, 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 не ме обреза. Аз не съм станал доцент, за да ме не стъпваш постоянно. Интересно, ако не бях аз, били щеше да станеш? Аз се обувам, не обувам се. Ели, къде е Нели? Хво да пие едно иски? Ей, гледай, каква жена има, мама, да едно иски се. Келнер. Ай, свите. Какво има? Нищо. Какво да има? Защо? Защо? Липсваш ми. И ти на мен. Не ме оставяй. И ти мен. Не, не, не е редно. Не знам редно ли или не. Но от теб зависи всичко. Направи каквото можеш. Пречи му неговата деликатност. Това недостатък ли? Което е малко в повече, отколкото е необходимо днес. Не мисли така. Човек трябва да е малко егоист. С това пък съвсем не съм съгласен. Значи ти ми отказваш. Не мога. Наистина не мога. Хица, за първи път те моля. Не сме приятели от вчера. Имам принципи. Тебе, Гулю, малко ти е бил. Абе, не, те сте ми виждали часовника, нека не видя.
И какво още има да ми се случи? Представете си лято. Горещ ден, тушен град, среща на двама души, градски роман. Ето и седмица с пътия. Какво значи? Това значи, че романът ще протече сред трудови делници. О, ето ми и мене. Вече сме близо един до друг, следват срещи, чудни срещи, леки, необвързващи. После пики, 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 пики. Разбирате ли? Не. Е, ясно, тогава друг вариант да опитаме. Хубава тераса имате. Хубава е. Стъпи сме започнали от нулата, всичко сами си направихме. Аз гледам децата, чета за специалност, той нощем чертая проекти на черно. Само, че забравих да танцувам. А той приятелите. Справите. Не си забравила, че го обичаш, нали? Може да съм забравила, защо? Записвай си като Стефан. Ако бяха всички като Стефан. Аз да си запиша ли някъде, че обичам Нели? Може. Но вие добре, имате си всичко. Голям, апартамент, вила. Не всичко. Махала си нямам. Защо? Не, израснах по посолства, колежи. Айде сега многострадална Геновева. Не се оплаквам. Обаче, наистина махалата е нещо много различно от колежа. Освен това, нямам си един Ники, за който цяла нощ да разговарям и да не го показвам. Ти какво сега, подолкаш ли нещо? Не, сериозно. Какъв е този Ники? Кой е? Загадка някаква. Всеки си има в живота по някой Ники. За едни е бок, за други пияница, за трети математик, за четвърти насредник, хайде на здраве. А за теб какъв е? Всеки случай не е това, което ти си за мен. Бъдете щастливи. Чакай да видя Пепи какво прави. Как беше бе? Е, това вече е Ники. Да. О, хе-хе! Иде най-после! Какво става старши? Свърши ли работното време? Абе, моето свърши, но не сега започва. Пише та глава му се кипи. Да се научи как се прави домаш. Благодаря. А за какво пише? Той си знае. Браво, бе, старши, ти си истински Макаренко. Макаренко ли? Макаренко. Що не си станал генерал? Ами, като малък ме мързеше да учиш. И аз, ако бях учил, леле, и аз възпитавах като тебе, ама не с писане, ами с шамари. Те колко шамари са изяли, ма станаха хора, не доносичат, не предават. Другите не знам, аз изпълням шамара на Солонска. Какво си спомниш от него? Вървим тримата по Солонска. Така. Ела тук, беби. Ай, така. Така? Е, вървим си, наши, не? Не се криви, върви като човек, ще те шамароса. И на усрещния тротуар минават момче и момиче. Пепи казва, той ще го спукам от бой. Тогава, а портата, сещаш ли си? Не, вече умура беше от Ама портата е от Е клас. Да, да. Тогава аз казвам, ами да вземем да го набием веднага. И ти ме удари. Запомни, момче пред момиче не се бие. И го запомни. Основен закон е да, джентълмен. Основен, генерале. Абе, досла си се. Добре, удари. Тамар, това е и край, така беше. Фалшиво е. Я съм Расъл. Викам Расъл, съм Софийска махала. Шамар, два и точка. Точно така. Защо сега трябва да удреш с бутилка или да вадиш нож? И защо дявол да го вземе, трябва всяка разправия да свършва или с милицията, или с Пирогов. Ама тая китара наистина е фалшива. Ама си. Ако обичаш. Момиче малък, я балон, момиче малък. Чакай,
Край, брат, ще няма време, трябва да тръгвам. Чакай! Обещах на съседа да му прегледам домашната работа. А донеси и ние да я прочетем. Това няма да стане никога, дори аз сам няма да я чета. Направо в районното. Не, бе, направо ще скъсам. Старши, я си кажи координатите, бе, да те знаем някой път. Старшина Велков, Пето, районно управление. Особено ми беше приятно, че се запознах с вас. Наистина. Благодаря ви за всичко. Чакай, старши! Дай да вземем да те приемем в нашата махала. Нещо да съм приед в нашата махала. Аз стани член кореспондент на нашата тук. Ще стане. Лека нощ! Всичко хубаво! Изпратете човека, изпратете човека! Довиждане! Какво приемане щяхме да му изработим? Не да приемем, Андрей. Ми да, не е ли достой? Добре, още повече, че знам основния закон вече на махлата, нали? Момче пред момиче не се бие. Още повече го знам без шамар. Айде се приготвим сега да приемем, Андрей, а? Нека да почакаме да дойде и Ники. Ники няма да дойде. Защо? Защото не съм го поканил. Що? Що? Няма телефон, как да го поканя? Заповядайте. Не, няма да влизам, дайте написано. Но моля ви, влезте. Няма време. Но най-човешки ви моля, влезте. Да. Боле. Едно коняче. Кафе. Кафе. Да. Един момент. Знаете ли, аз много мислих. Трябваше да мислиш преди да се обадиш в районното. Защо? Нямам ли право да си поправя грешката? Каква е грешка? Ами, тази с обаждането. Знаете ли, аз написах в еда си няколко реда. Да. Кога съм роден, къде съм роден. И изведнъж, старши 15 години, чакам апартамент. 15 години мъки с жената. Живеехме в една стая. Аз, жена ми, дъщерята, зетя. Беше ад. 15 години чакахме жилище. Получих го. И какво? Вместо да се радвам, вместо да бъда най-щастливия човек, изведнъж се оказа, аз пиша против съседите, че се веселят. Какъв човек съм аз? А къде е сега жената и дъщеря ти? Жена ми ме напусна една година, преди да получа жилище. Дъщеря ми е на село, по разпределение. Този есен ще си дойдат с мъжа си при мен. Или ти при тях? И могат да научат, че съм писал против съседите. Няма от кого едно парче хляб да поискат. Внучето няма да може да играе с децата на Желя. Старши, какъв човек съм станал аз? Преди обичах гости, обичах да ходя, обичах да ми идват. През нощта да те повикат, отиди там, където сте позовали. Така ли бе? Приятелката на приятеля е табу. Защо да не е пълно? Е така, с приятели, съседи, колеги. Аз не съм лош човек. Слушай, жена ти ще се върне. И дъщеря ти с зет ти също. Да. Ще се върна. Откъде знаеш? Позволи на народната милиция да знае всичко, но да не дава обяснение. Чакай, старшина. Чакай. Какво има? Ми нали щяхме да пием кафе? Чакай да пием. Добре, дай да пием по кафе. Е, заповядай. Челевата лумба. Челевата лумба. Челевата лумба. Челевата лумба. Нелия, чудесно момиче, няма да се заляваш. Сигурен. Гульо, може да
те напусне, но никога няма да те подведе. А, ще ме напусне. Предаде или да те изневери? Да, абсолютно. Голяма работа е, да. Ставаш ли към голя? Ти ако имаш... Вишка, не. Първо трябва да питам министър, сериозно. Да, браво. Всичко е наред, нали? Аз ще дойда на сватбата, нали? Наред е, горе. Наред е, не се съмнява. Отдалече се виждат кои са шефове. Да. Дошли сте на рожден ден, а се държите като на правителствен коктейл. Чия съдба решавате сега? До здраве. До здраве. До здраве. Хубаво е, че се събрахме. Ох, предлагам му да възкресим традицията. Пак заедно да честваме рождените си. Много хубаво, аз съм за. Забравихме се. Като те гледам такава хубава, тук виж някой ден съм те закачил в трамвая. Ти се возиш трамвай? Миналата седмица правихме профилактичен преглед в един старчески дом. Гледам една жена, страшно приличаше на майката и викам, Лели Сики, какво правиш тука? Тя се обръща, поглежда ме много строго и ми казва, съм Лели Сики, аз съм отлом. Какъв конфуз. И после си мисля, и как сега майката на хицата старчески дом? Глупости. Какво ти е, хица? Тя е била. Кой? Моята майка е била. Как майка ти? Твоята майка е в старчески дом? Който е стар да върви в старчески дом. Ние звънето сме за детския дом. Явно ти по-добре. Какво е? Пак ли бунт на кораба? Ще изядеш боя. Голя, хицата е изпратил майка си в старчески дом. Не съм изпратил. Тя сама пожела. Какво мълчите? Да не мислите, че на мене ми е леко. Една майка има. Какво можех да направя, щом тя си науми нещо? Как ли не я молих? Знам какво си мислите. Цяло министерство иска да командва, пък семейството си не може да оправи. Как да го оправя? Майка ми не признава, че друга жена на този свят може да ме обича. Мене. Пет пари не дам за хорски приказки. Вечно ми. Тя много ми липсва. Какво искате? Чакай бе, братко, никой нищо не ти казва. Не ми се прибира вкъщи. Сякаш е празно. Жена ми не е. Извинявайте. Няма нищо, бе, братче. Сега ще видиш как ще ти улекне. Ние тук сме най-близките. Махалата. Една шепа хора в този голям град. Е, Ники не дойде, но... Е. Защо не отиде Моники? Верно бе, това е идея. Как, възможно ли е по това време? Нищо му няма на времето. Так му още няма и протоберас. Може да спи човека. Ще го събудим. Ники никога не спи. Ники е голяма работа. Верно е, много се застояхме. Че, къде ми се пазваме? Щом като Мохамед не е отишъл при планината... Аз ще излезе сега. Обратно, голе. Важното е, че са си събрали. Да, моля ви се, имам дъжда от чист въздух. Дайте да тръгне. Ей, Деви, къде ми се кой? Да, така ще кой. Чакайте бе, чакайте само това. Чакайте, чакайте, чакайте. Може ли? На момент. Пепи, тръгаш ли бе? Четири или пет. Зависи дали е лятното или астрономическото време. Дали да си направим упражнението? Скашванията. Да се постоплим. Хайде. Три, раз, два.
три. От среща младо четири ли ще бъде? Сигурно последната. Ами как ли ще изглежда? А, не може да се опише. На нищо няма да прилича. Сутрин ли? Като че ли слънцето слиза обратно. Не е възможно. Да не би да залезе. О, не говори така, а сам е изток. Ага, значи изгрява. Стига, бе, уморих се. Е, уж си във форма. Хайде сега да подишаме. Не искам да дишам. Прав си. Уфа. Две гостувания в една вечер не са ли много? Два, три, четири, раз, две. За мен вечерта свърши. Мария права. Утрото е по-мъдро от вечерта. Казвам само, че денят започва. Вижте, хората започват да работят. Нашата работа е Ники да намерим. Смяташ ли, че всички ще стигнат до Ники? Много ми се иска да отидат всички. Какво ти стана? Също като нашата къща. Цялата махала беше такива малки къщички. Едни големи дворове с много, много цветя. Да вървим, ще изпуснем групата.